Здравейте, казвам се Ралица Русинова и съм редактор на списание Логистика. Това е четвъртата ни поредна среща от видеоинтервютата 10 години 10 смели решения, посветени на юбилейната логистична бизнес конференция. Както вероятно знаете, тя се проведе миналата седмица, беше изключително успешна, 25 лектори, над 250 професионалисти от бранша взеха участие в нея. А днес имам удоволствието да разговарям с една забележителна дама. Това е Мирослава Александрова. Здравейте. Която отговаря за бизнес развитието на логистичен парк Eastring. Специалист по корпоративно планиране и развитие на нови проекти. Тя допринася изключително много за утвърждаването на логистичния парк на българския пазар. Какво ще трябва да знае нашата аудитория за вас? Имам удоволствието да съм част от екипа на Eastring почти 10 години и да участвам ежедневно в развитието на парка и в реализирането на всяка негова фаза от самото начало. По образование съм икономист, завършила съм в България, учила съм в Германия, член съм на ACCA и в работата си имам възможността да срещам много и български, и чуждестранни инвеститори, защото работата ми е свързана и с търговските камари. Като казвам търговски камари, имам предвид Германо-българската индустриално-търговска камара и Британо-българската бизнес асоциация. През последните 4 години имам привилегията да бъда част от борда на директорите на Британо-българската бизнес асоциация. Впоследствие имах честа да бъда нейен председател за кратко, както и заместник-председател за една година. Чудесно. Вие сте първият участник в рубриката ни след провеждането на конференцията. Какво ви води всяка година на логистичната бизнес конференция и как се чувствате там? Eastring участва на конференцията Логистика вече 6 поредни години. Като за нас това е един важен форум, защото имаме възможност най-напред да научим нещо ново за нашите наематели, за темите, които ги вълнуват, за тенденциите и предизвикателствата в тяхната работа. Логистиците са едни от основните компании, с които преговаряме и които желаем да бъдат наши наематели в търговски център Eastring. Освен това, на конференцията ние успяваме да затвърдим създадени вече контакти с брокери, браншовици, с журналисти, ако щете, с всички, които имат отношение към нашата работа. Ние ги срещаме на конференцията. И не на последно място имаме възможност да представим новите моменти в развитието на логистичен център Eastring. Да, темата на конференцията ни беше ритъм доставки и смелите решения. И вече 10 години сте част от екипа на Eastring. Можем ли да откроим най-смелите решения през призмата на професионалния път и на развитието на компанията? Най-смели решения не знам. Всеки ден сме изправени пред предизвикателства и вземаме различни решения. Може би смелите решения бих казала, че са тези, които са по-трудни, защото ползите от тях се виждат в дългосрочен план, защото те са малко по-трудни за комуникация и в крайна сметка са добри за компанията и за нейните проекти, защото носят устойчивост и конкурентност. Ако ми позволите един пример? Разбирате. Значи в недвижимите имоти и въобще при избора на терени няма показатели, които да не са важни. И локацията, и комуникациите, и инфраструктурата, транспортната достъпност, всичко е важно. Може би един от основните показатели е този за застрояване, защото колкото по-висок е процента на застрояване на един терен, толкова по-бързо е възвръщаемостта като години, като брой години във времето. И доходността в проценти е по-добра. Много често менеджерите се изкушават да застроят един терен на 100%, така че той да отговаря на максимално допустимата стойност. И тогава им липсва гъвкавост. От една страна проектът наистина ще се изплати по-бързо, от друга страна
неговата възвръщаемост ще изглежда по-атрактивна и по-висока, но дали то ще бъде конкурентен и ще има винаги наематели? Има ли възможност да е много тясно, да няма място за маневри, наемателите да не могат да осъществяват странично товарене или да имат да използват външни площи за складиране? Това също е от значение. И всъщност, в случая с Citrink, ние взехме решение да не използваме максималния процент на застрояване. Смело решение, повярвайте ми трудно. Като сложите и качеството, на което ние винаги всеки дневно обръщаме внимание, дали е за строителството или в качество на комуникацията с нашите партньори, това също така намали малко възвръщаемостта, тя не е обичайната за пазара, но за сметка на това пък имаме гъвкавост и можем да отговарим на различните запитвания и нужди на нашите наематели. Както вече споделих, в момента имаме достатъчно пространство за маневриране, за точно складиране, за странично претоварване. Не на последно място, все повече наемателите ни търсят екосистема, място, където служителите и партньорите им да се чувстват комфортно. И ако ние сме изпълнили капацитета за състрояване, де-факто няма как да реализираме, примерно, спортна площадка или зелени площи, кантина и така нататък. Проектът трудно би могъл да бъде гъвкав и да бъде моделиран така, че да посрещне търсенето. Защо инвестициите в индустриални имоти не се случват толкова бързо, както се прогнозираше преди 10 години? Какво липсваше? Смелост, търсене? Аз бих започнала така една стъпка по-назад с очакванията, които експертите са имали, които са направили прогнозата. Защото понякога, когато пред себе си виждаме светли хоризонти и имаме едни положителни очаквания за пазара, наистина се изкушаваме да бъдем по-позитивни в прогнозите си, да имаме по-смели резултати в резултат от тези прогнози. Очакванията наистина са крайно положителни, но икономиката е тази, в която оперираме и понякога тя ни приземява. Както се случи с бизнеса в сферата на козметиката, на модната индустрия, по време на COVID-пандемията се наложи много компании да преразгледат прогнозите си и да сложат на стоп свои проекти за развитие, защото потреблението на стоките от тези два сектора бяха силно повлияни и съответно негативно изменени. Но от друга страна, икономиката може да даде и крила. Ето ако в същото време, по време на COVID-пандемията, групажите, експедицията, логистиката наистина успяха да реализират теми, които според мен отхвърлят и най-смелите мечти по време на прогнози, направени по време на прогнози. И в тази връзка смятам, че една от причините да има разлика между прогнозите и пазара, такъв какъвто виждаме днес, са именно очакванията при изготвяне на прогнозата. От друга страна, ситуацията на пазара, динамиката и икономическата конюнктура също оказват влияние, защото аз вярвам за добро, няма компания, която да може да влияе върху пазара. Напротив, всички се съобразяваме и следваме търсенето и предлагането. Какво като тип складове търсят клиентите ви преди тези години? Какви са тенденциите сега? Преди 10 години и сега си остават повтарящи се параметри при всяко едно запитване. Локацията, транспортната достъпност, светлата височина, съответно търси се шлайфен бетон, предимно сухи складове. Има много запитвания, които са само малки складове пространства, между 100 и 500 квадрата, с по възможност с рампа в рамките на София. Но като цяло запитванията, които обработваме, са от порядъка на 1500-2000 квадрата като такова, с 2-3 рамки. Напоследък има много запитвания и силен интерес към кросдок решенията. На пазара няма готови решения към момента и доколкото знам е започнала реализацията на първи проект, който няма аналог, сградата на Девамод в София.
Но иначе бих казала, че няма съществени разлики. Просто в днешно време, може би така и заради конкуренцията на пазара на труда, наемателите ни в качеството на си на работодатели появяват интерес на комфорта в парка, към услугите по facility management като пакет. И това е така, което бих открила аз като ново, като разлика днес. А утвърждава ли се тенденцията компаниите сами да изграждат свои логистични паркове? Да, Да, интерес добре. наистина да пазара се променя. Днес между 60 и 80% от обемите, които се реализират на пазара и които очакваме да бъдат готови в кратък срок и така средносрочно, са именно за собствено ползване. А пък в миналото, и то може би наистина естествено за развитието на пазара, започнахме с спекулативни проекти, какъвто е Истрик, следствие на което паралелно се развиха проекти, които бяха стари складове. Те се реновираха, за да бъдат малко по-модерни, малко по-комфортни, за да отговарят на търсенето. След което на пазара наистина навлязоха много чуждестранни играчи, големи вериги като Carrefour, като Lidl, като Kaufland. Те дойдоха с своите заявки, изисквания, с опит и ни помогнаха да научим много в кратък срок. Появиха се и нови проекти по задание на клиента. Това са много интересни проекти, от една страна атрактивни, защото са свързани с дългосрочни договори за наем над 5-7 години. От друга страна, те са малко по-рискови, защото инвестирайки в един такъв проект, който е направен да пасне като ръкавица на бизнеса, на наемателя, наемодателя, който е инвеститор, всъщност споделя риска за бизнеса на наемателя. От друга страна, ако нещо се върха в годините, ще бъде необходим допълнителен ресурс, който да бъде вложен за прекояване на площите в сградата, така че тя да бъде малко по-универсална и да обслужва нуждите на други наематели. Но трябва да кажем, че и тук монетата има две страни и всъщност в подобен тип проекти бомбончето, ако мога така да кажа, освен сигурността и дългосрочните договори, е възможността за изход. Много често подобен тип договори, където наемателя е и ползвател на сградата и тя е направена специално за него, имат опция за придобиване на сградата във времето. Точно тази опция, ако е упражнена, дава свободата на инвеститора, на наемодателя, да спечели един изход и с освободените средства от цената на опцията да инвестира и в нови проекти. Какво прави една сделка успешна при вас? От една страна са интересни на Истрин, като собственик и инвеститор, от друга страна тези на тези, които търсят бази. Как се балансира тези? Един проект при нас в Истринг е успешен. Пощете един договор с клиент, пощете проекта като цяло, когато успеем да привлечем първокласен наемател, който да остане при нас за дълго време и да намери решение на нашия адрес за офиси и складови площи. Разбирате, че в този вариант по-скоро така естествено се балансират и интересите на наемодателите и на наемателя. Стараем се, разбира се, да опознаем дейността на нашия наемател и да инвестираме на време, така че когато той има нужда от допълнителни свободни площи, да има възможност да се разшири при нас, а през това време да се чувства комфортно. Времената, в които живеем днес, е много предизвикателни. Какво се случва с дългосрочните договори за наем? Вземайки предвид галопиращите цени на горива, на електроенергия и на постоянно покачващите се цени за поддръжка на базите. Ако говорим за разходите за поддръжка и въобще разходите, които са свързани с съпътстващи услуги, като видеонаблюдение, почистване, сметоизвозване и така нататък, то това са разходи, които са свързани с пакет от Facility Management услуги.
Това са подходите тук. Единия е да бъдат изградени звена към всяка фирма на наемодател, които да се грижат за facility management-а. Има алтернатива да се наеме професионален управител, който, разбира се, да може да оперира на повече от един адрес, да има опит и да може да предостави услугата на по-добра цена. В Eastlink ние сме избрали втория подход. Всеки ден имаме комуникация с професионалния управител. Знаем, че като цяло таксата управление се повлиява по-бързо от цените на материалите, от инфлацията, от повишените разходи на пазара на труда и тя се индексира по-лесно и по-бързо. Това е абсолютно разбираемо. Що се отнася до договорите за найем и наемните нива, да кажа, че в момента наемните нива средно за пазара, съгласно последните доклади на брокерските международни компании у нас, варират между 4 и 4,50. А в евро, квадратен метър без ДДС, просто това е при нас универсална валута от много време. И я използвам така, за мен тя е естествена. Що се отнася за договорите за наем, във всеки един договор има предвидена клауза за индексация, която да компенсира наемодателя за настъпваща повишена инфлация. Как се променяше facility management по базата през годините? И налага ли се да опознавате в детайли спедиторската логистичната дейност, за да бъдете добри стопани? Безспорно, винаги е предимство да познаваш дейността на своите наематери, за да разбираш нуждите им и да можеш да бъдеш партньор надежден и доверен. Така че да, бих казала, че се интересуваме, познаваме потребностите на нашите клиенти, разговаряме с тях. Старам се да съставяме комфорт. Но относно ролята на facility менеджера, мога да кажа, че facility менеджерите са изключително важни и тяхната роля нараства с увеличаването на броя на сградите в парка и въобще на ползвателите и броя на наемодателите. От една страна тази роля е предизвикателство, защото facility менеджера трябва да предугаща потребностите, да предотвратява аварии, да няма ремонти и той, така да се каже, да остава доколкото е възможно незабележим. Тогава всичко е наред, върви гладко, оперират всички в парк без проблем. Също време, но той е един важен медиатор, когато в една страна има повече от един наемател и понякога те имат различни интереси и потребности. Пример би дала, примерно, налага се да бъде доставен извън габаритен товар. Това би наложило мяна в движението в парка за известно време, изисква своята комуникация с всички ползватели, наематели. Ако са необходими някакви съпътствания с институции, това също е работа на facility менеджера и в тази връзка работата с развитието на парка да се увеличава. С развитието на комфорта се добавят повече услуги в пакетите за facility management и ролята нараства. Комфортът е един от основните характеристики на логистичните площи, които на базата, с която разполагате. Имате интерес на място за хранене, с спортна площадка. Какво ви мотивира да създавате такава среда, която да привлича още повече партньори? От една страна, без да искам да звуча нескромно, нашата амбиция е да имаме най-добрия проект на пазара. И в тази връзка ние се стараем да предложим повече. За да имаш най-добрия проект, не можеш да се задоволиш с необходимото само. От друга страна, в нашия екип постоянно се следят тенденциите. И видяхме от една страна, че последните няколко години има тенденции за зелена енергия, но има тенденции за здравословен начин на живот, с здравословно хранене. Хората се интересуват да имат възможност да си починат навън, да излязат, да се раздвижат. И
логистичните паркове днес не е достатъчно да имат само сгради, ограда и алеи. Те трябва да са една жива екосистема, в която да бъдат балансирани различни нужди и интереси. И така при нас се появи идеята да предложим допълнителен пакет от услуги и възможности в рамките на парка. Кантина, имаме наистина спортна площадка. Идеята дойде от Христо Косев младши, който също за себе си така следи здравословния начин на живот и се старае да бъде в час с иновации и тенденции. И всъщност предложението беше негово. И аз мога да кажа, че съм изненадана, защото дори складовите работници се забавляват и си почиват. Тоест, всеки има нужда. Да. Да, всеки има нужда да се отпусне и да си почине за малко от деня и после да се върне към рутината. И на конференцията говорим много за зелената сделка, за бъдещето на различните индустрии. Какво място има зелената енергия в бъдещите ви проекти и предвижда ли се фотоволтаични панели да бъдат поставени на покрива на вас? Да, всъщност още от разработването на проектите на първата сграда в парка заложихме на малка фотоволтаична инсталация, която обслужва и в момента нуждите от топла вода и електричество на офисите и складовите пространства. Като първата сграда, само ще припомня, беше отличена и с престижната награда сграда на годината в категория сгради със зелени елементи. По-късно във времето, не само защото зелената енергия е така тема, а и защото ние вярваме в устойчивостта на проектите, заложихме на фотоволтаични инсталации при реализирането на всяка една сграда. Това също е един от критериите и при BREEAM сертифицирането на сградите. И всъщност в момента напредваме, надявам се, че съвсем скоро ще разполагаме 2 мегавата на покривите. Но, ще бъдат ли в града 3-4 мистика съоръжения от ново поколение, които да удовлетворят много очакванията на служителите отново? Ами, сградите 4 чисто като конструкция ще бъдат много подобни на сградите до момента. Те ще бъдат модерни и сухи складове с светла височина 9,5 метра, с шлайфен бетон, стоман бетонова конструкция и панели. Това, което се стараем да създаде работна среда от ново поколение, от една страна зависи от развитието на екосистемата в логистичен център Истрик и от друга страна от хората в всеки един екип. И на конференцията говорихме много за трансформацията на веригите на доставки. Никой Божил също от Human After Story говори за там речения френдшоринг. Какво е най-важното в планирането днес? Корпоративното развитие на компаниите, вземайки предвид всички трансформации, които се случват на индустриите, на доставки. Ами, знаете ли, може би така, ако се върнем назад, още по времето на Брекзит, по времето, когато започнаха нарушенията в веригите на доставки, може да се каже, че се появиха кови необходимост от складови наличности, от повече работен капитал, който е свързан с осигуряването на тези складови наличности. И според мен в съвременното планиране една от основните предизвикателства, като изключим инфлацията, по-високите цени на суровините, на материалите и енергоносителите, е именно да се осигури този баланс между наличния работен капитал, между дефинирането на оптимални стокови наличности, така че да няма презапасяване, но от друга страна винаги да могат да бъдат обслужени запитванията от клиенти, ако има съответно влагане в производство. Другата така основна въпросителна пред прогнозите и пред планирането е доколко успяваме да ги направим достоверни. И колкото повече несигурност има на пазара, флуктуации на цените, неизвестни военни конфликти, а колкото по-малко предвидимост има, толкова е по-трудно тези прогнози да бъдат реалистични и съответно достоверни.
Как България може да се възползва от това? Пазарът тук на индустриални имоти от така наречения френдшоринг. Какви са рисковете и възможностите страната ни? Спомням си, че този въпрос го получавахме доскоро за ниашоринг. България като дестинация за ниашоринг. Участвала съм в много семинари по темата. Разбира се, отговора е в геополитическата локация на България. Имаме чудесно разположение в близост до Европа, в близост и до пристанища, които нали, обслужват все още товари от Китай. Сега напоследък наблюдаваме конфликта, който се разрасна, който е възникна на територията на Украина. И вече не говорим само за нишоринг, т.е. производствата да бъдат по-близо, да бъдат съкратени пътя на веригата на доставки, а и производствата да бъдат разположени в държави, които споделят сходни политически ценности и могат така да бъдат разглеждани като дългосрочни партньори и да се избегнат политическите рискове, политически рискове при прекъсване на съответно доставките. България остава на същото геополитическо място, с същите предимства и недостатъци, както и при ниашоринга. Може би като възможност виждам привличането на повече работна ръка, която да намали напрежението на пазара на труда. Малко преди да се присъедините към нас на логистичната бизнес конференция, бяхте в Мюнхен, където се състоя най-големият форум за недвижими имоти, Експореал. Какво се случи там и какво е конкурентното предимство на логистичен парк Естринг пред другите на пазара? Експореал е един много популярен, може би дори най-популярния форум за недвижими имоти в Европа. И той дава платформа най-напред за обмяна на идеи и дискусии. Всеки ден в изложението има поне 10 панела, които поставят интересни въпроси, тенденции, разглеждат нови решения и добри практики в различните области. И човек има възможност да се запознае с тенденциите от една страна, от друга има възможност да срещне специалисти от различни области, архитекти, проектанти, строители, дори ако искате финансиращи институции и също да направи добри контакти, с които в последствие да може да допринесе, примерно да развие с нещо своя проект. Ако говорим за... Ние, например, използваме в логистичен център Истринг. В началото сме възложили така концепцията на парка на едно архитектурно бюро Екосуд в Австрия, което е водещо в областта. С което имаме контакти и на други изучения също така. Те участват също като нас. Ние от 11 години, а те мислят, че вече повече от 15. Но Експореал сега в последните 5 години малко или много даде възможности за представяне на България, защото в последните 5 години предприемачи от България и инвеститори се обединиха заедно с съдействието на Германо-българската индустриално-търговска камера и представят България. Имаме общ на България, на който са представени отделни фирми. Ако ми позволите, бих искала да благодаря специално на Кремена Вълчева от Германо-българската индустриално-търговска камера, която е представител на Мюнхенския панел за България, за нейното съдействие и отдаденост, както и на доктор Митко Василев, който винаги ни е подкрепя. И двамата подкрепят българския щанд, съдействат ни по време на преговорите, Кремена и на място, и при изграждането на щанда, и по време на срещите ни с различни контрагенти. Също така искам да уточня и Асоциацията на собствениците на бизнес сгради в България, които също така потеха инициативата да има български щаб. И бих казала, че за 5 години в
успяхме да привлечем внимание, като последните 2 години имам специално посветен на България панел и в 2 поредни години, но добре посветен. Тази година участва и Здравко Здравков, главният архитект на София, и представи решения в областта на дигитализацията, върху които работи в последните 2-3 години Столична община. Да върнем отново към Истринг и менеджмента на компанията, дава се приемственост, да знаем на фамилия Кусев и менеджмента на компанията. Как тя от ваша гледна точка допринася за по-доброто планиране и управление? При семейните компании по принцип се наблюдава една устойчивост във времето. Фокусът е винаги върху качеството и дългосрочните решения. И предизвикателство да се задържат до постигнатите добри резултати. Младите хора, повярвайте ми, знаят това, но те са добре образовани, имат свеж поглед, склонни са така да дават един нов поглед на нещата. И както споделих и с спортната площадка, допълването е на лице. Говорихме за логистичния парк и неговите характеристики, но можем ли така да обобщим какво точно, по какъв начин компанията избрала логистичен парк и Старин за свой дом, може да повиши ефективността на бизнес процеса? От една страна, още с избора на Старин, компанията получава възможност да имат офиси и складове на един адрес, което оптимизира постоянните оверхед разходи на дружеството. От друга страна, при нас са на лице възможности за развитие, което автоматично спестява разходи, които са свързани с преместването, с отново транспорт, комуникация, администрация. Като така, втори аспект бих отличила услугите по facility management. При нас професионален управител се занимава с предоставянето на пакета от услуги и това дава възможност на нашите наематели да се фокусират върху собствената си дейност от една страна. От друга страна им спестява време и разходи, защото има кой да се грижи за видеонаблюдението, за почистването, за движението в парка, съответно за снегопочистването през зимата. И това освобождава много време, което и възможности, които нашите наематели използват, за да се развиват, да се фокусират върху това, което могат най-добре в своя бизнес и да експандират. И не на последно място, бих казала, че с допълнителните услуги, които ние предоставяме, като спортни площадки, кантини, зелени площи, места за отдих и почивка, това дава възможност на нашите наематели като работодател да привличат и да задържат качествен ресурс. Знаете, човешкият ресурс е гърба на всяка компания и допринася за ефективността и добрите резултати. А и знам, че има и кадрова криза в складовете. Най-малки на складови на Бог. Точно за това се стараем да помогнем, предоставяме и организираме и транспорт. Опитваме се наистина да подкрепим наймателите си в качеството на работодател, за да бъдат конкурентни на пазара на труда, доколкото това е възможността. И последно въпрос, какви са плановете за развитие на логистичен парк Истринг за следващите, ако можем да кажем, 3 до 5 години? И как виждате развитието на пазара на страната? В следващите 3 години ни предстои да завършим още 2 сгради, за да можем да дадем възможност на нашите наематели да се разширят в парка и съответно да привлечем нови наематели. Каква ще бъде площта на общата на 2 сгради? 2 нови сгради очакваме да бъдат с площ от почти 13 000 квадратни метра. Те, разбира се, ще бъдат завършени едновременно с необходимата инфраструктура за функционирането на новите сгради. Работим по идея, както вече споделихме, за допълнителен паркинг, който да е нещо като буферна зона за изчакване на тежкотоварни камиони и килове, когато има
нарушение в транспорта и знаете, много често по границите се образуват опашки, след това камионите пристигат изведнъж, има едно струпване, те не могат да бъдат обработени толкова бързо на рамките и се налага някъде да изчакват, а това изчакване по никакъв начин не трябва да пречи на работата в парка. И решихме, че тъй като и на конференцията беше споделено, че не се очаква възстановяване на веригите от доставки и на тяхното функциониране, си заслужава да обмислим идеята и да инвестираме в един такъв буферен паркинг, ако мога да го нарека. И не на последно място, трябва да реализираме програмата си за 2 мегавата на покривите. То есть, значи 2025 година очакваме завършване на сграда 3-4. Да, надявам се. Надявам се, че икономиката ще бъде благосклонна, няма да има хиперинфлация, нови военни конфликти, ще можем да реализираме тази програма, както сме предвидели по план. А по отношение на развитието на целия пазар в страната на логистични площи, какво се очаква на тази? Да. Аз очаквам пазарът да остане динамичен и интересен, какъвто е сега. Без в следващите 3 или 5 години да има някакъв превес на търсенето или на предлагането. Очаквам те да бъдат близки и така да се балансират. Интерес за мен представляват новите компании, които ще навлязат на пазара по пайплайна на новите инвеститори, които оперират на нашия пазар като CTP. Всички нови клиенти, които идват на пазара, ще го обогатят и това ще направи взаимоотношенията по-интересни, ще станем по-конкурентно способни. Това е добре за пазара като цяло. Очаквам цените на площите да се запазят и може би леко да се повишат. И не на последно място очаквам да има все така повишен интерес от нови инвеститори, които са склонни да платят по-високите цени за влизане на пазара, защото те също го намират за атрактивен и сравнително ниско риско. Благодаря ти, Мира, за този интересен разговор. И аз благодаря за любезната покана и за възможността да участвам в днешния видеоразговор. До срещи!